Здравейте на всички, как сте? Аз съм Христина, ментор по личностно развитие и манифестация и нека направо да започваме по темата. Днес ще си говорим защо сме зациклили. Това според мен е тема, която засяга много хора и мен включително ме е засягала много често и винаги когато усетя, че са зациклили нещата, си казвам, добре, какво различно мога да направя. Днес ще минем през няколко точки и ще ги разгледаме и ще видим какво може да направим по въпроса. Направо започваме, защото аз не обичам да губя времето на хората, защото и аз не обичам моето време да ми се губи. На първо място, изморен си. Особено за жените. Особено за жените. Ако сте жена и гледате и се чувствате, че сте зациклила, е много възможно просто да сте изключително изморена и дори думата да е изтощена, изцедена, ресурси на нула. Аз много често съм говорила, че е изключително важно ние да сме със заредени ресурси, особено ние жените. Когато една жена е изцедена, изтощена и ти нямаш просто капка сила. Ти си забравила какво е да се погрижиш за себе си. Сега това видео не е за това. По-нататък ще направя друго видео за това ние как да се грижим за себе си, защото ние много често си казваме да, аз се грижа за себе си, но 90% от случаите изобщо ние не се грижим за себе си и изобщо това, което правим, не е достатъчно да се презаредим. И е напълно нормално, когато ние сме изключително изморени и изтощени, ти да се чувстваш, че си зациклил, едно и също нещо ти се случва или абсолютно нищо не ти се случва и ти не можеш да стигнеш до там, където искаш да стигнеш. Или се чувстваш объркана, или се чувстваш объркан и не знаеш коя е следващата стъпка. Много често, всъщност, е това, че сме изморени. Само това да оправим, всичко друго просто минава. И каквото и да говоря за останалите точки, тази точка, ако не се направи нещо по въпроса и ако ние не се презаредим и не намерим начин да се отпочинем, просто другите неща няма да вървят. Аз дори съм си правила експеримент няколко пъти. Просто се наблюдавам, когато не се наспивам. И когато не се наспивам, когато съм изключително изморена, аз имам един израз, който много обичам да го казвам. Когато съм недоспала, всичко е проблем. Целият живот е проблем. Аз ставам и се чувствам вече отвратително. Аз съм станала още, нищо не ми се е случило и аз вече се чувствам отвратително. И след като започнах да се наблюдавам, осъзнах, че само от това, че аз съм недоспала, то просто вече всичко ми върви не по начина, по който искам, а всяко нещо, за което аз се сетя, което то не е проблем, но в главата ми то е проблем. И ти просто зацикляш. Ти започваш да се фокусираш само върху негативното. Дори да няма негативно, ти просто мозъкът ти чопли и намира начин да изчопли нещо негативно. Всяка ситуация да я превърне в негативна ситуация, в нисковибрационна и ти самата мрънкаш постоянно, недоволна си. Това, пак казвам, особено при жените, е много по-засилено, отколкото при мъжете. Така че, мили дами, обърнете внимание на това нещо. Заради това говоря малко повече за това, защото много пъти всъщност, особено жените си мислим, трябва да правим повече, а 99% от случаите аз трябва да правя всъщност по-малко. И ако се чувствате така, че вече вие правите 100 неща и гледате това видео и си казвам, ами сега ще добавя още едно, нека да станат 101, не го правете това. Вземете само тази една точка, първата, и това го направете. И по-добре го направете това и започнете да се грижите малко повече за себе си, отколкото да гледате един тон видеа, курсове, обучения, книги и нещата да не продължават да ви вървят. Това ви го казвам напълно безплатно. Аз съм положила много усилия тази точка да започна да изпълнявам и аз дори ви говоря от личен опит. Защо аз имам правото да говоря за това нещо? Аз имах депресия 2 пъти, имах бърнаут 1 път и всички тези пъти беше ужасно. Така че определено имам опит в тази област. Не говоря просто така от нещо, което съм научила от учебник. Продължаваме нататък. След като го разяснихме това, и е най-важното, пак повтарям, продължаваме с следващата точка, която е правим едно и също и си мислим, о Боже, защо нищо ново не се получава? Хора, няма как да имаме различни резултати, ако продължаваме да правим едно и също. И продължаваме дори да се вайкаме. Оле, ама то нищо не се случва. Оле, ама аз не получавам резултатите. Оле, ама аз нямам това. Оле, ама аз нямам това.
Ама как да стане, когато не правим нищо различно? Изключително важно е да имаме нови резултати, да направим нещо, каквото и да е различно. И много пъти дори това не се отнася за някаква огромна физическа промяна, а ние да си променим начина на мислене, да променим нашите реакции. Само от това животът ти се променя. 80% е преработка, вътрешна преработка и вътрешна промяна и 20% са действия, а не обратното. Много пъти хората, аз мисля, че това вече съм го казала 100 пъти, много пъти хората отиват в едната или в другата крайност. Те само се преработват, само медитират, само очакват всичко на духовно ниво да се случва и никакви действия, абсолютно никакви действия. Или другите хора, които абсолютно никаква преработка не правят, абсолютно никога не медитират, абсолютно никога не прекарват време вътре със себе си да разберат какво се случва и само действат. И там всъщност са блокажите. Но когато отидем там някъде по средата, тогава се случва действието с лекота и получаване на резултати и промяна с лекота. Но ако стоим в едното или в другото, няма как да се случат нещата. Така че, замислете се, аз къде съм, полагам ли прекалено много усилия в едната точка и мога ли да започна да полагам малко повече усилия в другата точка. Да се замисля, аз какво правя, какво съм правила за последните няколко месеца, какво съм правила последната година, няколко години, защото повечето пъти съм срещала хора, които не променят едно малко дребно нещо и само очакват да има други резултати. Няма как това да стане. Просто няма как да стане. Продължаваме нататък. И всички тези точки са много са навързани, ама много. Само съжаляваме се. Така. Зациклили сме и вместо да си кажем, добре, какво аз мога да направя по въпроса, стигнал съм до тази точка, имам тази опитност, какво мога да направя нататък? И започва с едно самосъжаление. Ама то само на мен ми се случва. Само на мен не ми се получават нещата. Ето на всеки му се получават. Вижте ма аз къде съм. Самосъжалението просто трябва да приключи. Това е жертвено състояние. Казваме си, добре, стигнал съм до тук, имал съм тази опитност, случило ми се това. Какво мога да направя от тук нататък? В сегашното ми състояние, аз какъв ресурс имам да променя дори 5% от това, което аз правя? Винаги на 300% казвам ви, има какво да промените и има какво да направите по въпроса. Единственото, което тук може да се запитате, имам ли желание аз да се променя? Много пъти в самосъжалението всъщност се крие, може да сте изморен и просто да нямате никакъв капацитет за промяна, защото ние за да се променим, ние имаме нужда от капацитет, имаме нужда от ресурс, имаме нужда от енергия. Хора, тази промяна няма да се случи от аз имам недостиг на енергия, аз се чувствам изключително изморен и аз да се променя. Не. Вие сами знаете, най-вероятно, когато ние променяме нашите навици, колко много енергия в началото ти трябва да вложиш. После това става навик и ти не си мислиш за него. Но в началото ти полагаш неимоверни усилия. Аз обичам да давам пример със себе си. В началото аз да започна да тренирам и да ходя на фитнес, това аз имам чувство, че вложих 500%. Просто се дърпах от всякъде, всяка енергия, ресурс дърпах, за да ми стане това навик. И в момента това просто е част от живота ми. И е като това аз да си мия зъбите. Не се замислям, просто ходя на фитнес. Нали, имам други неща, по които работя. Така че, имаме нужда от енергия ние да променим нашата действителност. Така че се презаредете. Пак това е свързано. И когато ние нямаме енергия, ние започваме да самосъжаляваме. Просто изпадаме в някакво жертвено състояние, мрънкаме, оплакваме се и така нататък. Добре е тук да се замислите, аз готов ли съм да направя следващата стъпка, готов ли съм да се променя? Много пъти отговора е не. Ако имате нужда още малко да постоите, да помрънкате, да не знам, малко да сте в жертвено състояние, останете, но нека това да не е повече от няколко дена. И по-скоро тук бих казала, дайте си отново почивка и ако трябва се запазете час с някой, поговорете с психолог, с психиатър, с терапевт, с коуч, за да може това да го изчистите, отколкото да продължава това самосъжаление. Там няма да има промяна. На 4-то място, продължаваме нататък. Не приемаме никаква нова информация и си мислим, аз знам всичко и на никъде не вървим. И тук не става въпрос за академична информация, тук не става въпрос за
професионално обучение или нещо такова. Не. Повечето пъти хората дори правят прекалено много от това нещо. То говоря да се обучаваме малко повече за нашата емоционална интелигентност, какво се случва вътре в нас, как аз да си давам това, от което имам нужда, как аз да реагирам, как аз да комуникирам и всичко това. Как аз да съм в моята женска енергия, ако сме жени, ако сме мъже, как аз да съм в моята мъжка енергия, какви хора аз имам около себе си и така нататък. Много повече тук става въпрос за емоционалната интелигентност, а не толкова за нашето професионално развитие, кариерно, академично и така нататък. Започнете да поемате информация. Ако скоро не сте поемали нова информация, най-лесният начин е, може би, безплатен, той е безплатен. YouTube, дори в момента това, което аз правя напълно безплатно е за вас. Да гледате най-различни клипчета, да си пуснете, има много безплатни обучения. Аз лично присъствам на много безплатни обучения, които дават изключително много ценна информация. На български, на английски, на други езици, ако знаете, има изключително много информация, книги, може да си намерите безплатни книги онлайн. Аз не съм такъв голям привърженик на книгите, защото много често при книгите какво се случва, остава на ментално ниво и не го прилагаме. Аз много повече харесвам обучения, курсове или дори видеа, защото това имам чувство, че една идея много повече ни стимулира ние да действаме. Има всъщност едно такова, не знам, като неписано правило, което аз просто го наблюдавам и в себе си, в много хора. Когато започнем да се обучаваме много на тези теми и да четем, започваме да ставаме дървени философи, психолози, терапевти. Ние много знаем, но не го прилагаме. Така че тук ключовото и следващото нещо под точката в тази четвърта точка е прилагане. Пак, ако искате да прочетете някаква книга, изобщо не казвам, че не е хубаво да се четат книги. Четете, развивайте се, но забележете какво действа по-добре при вас. Дали ще е някакво обучение, курс, видео, каквото и да е. И това ми помага повече аз да се задействам. Ако е книгата, страхотно. Четете, действайте по книгата. Просто повечето пъти книгата някакси, както казах, не ни предава тази енергия, която един човек може да ни я предаде. Продължаваме нататък. Не осъзнавам какво правя. Пета точка. Останете малко със себе си. Разпишете си, замислете се. Има хора, които никога не се разписват, никога не се замислят, никога не рефлектират над себе си, над състоянието, в което са, над действията, които взимат, над обкръжението, което имат, над комуникацията, която имаме. Ние не рефлектираме, не се замисляме, не осъзнаваме изобщо какво се случва и само прекарваме време в едно самосъжаление или си казваме, ма Боже, какво се случва? Не разберам какво се случва. Прекарайте малко време, обърнете се назад и вижте как аз съм постъпвал, какви решения аз съм взимал, как аз съм комуникирал, с какви хора аз комуникирам, каква е моята среда на работата, какви пари аз печеля, с какви хора съм, какъв е моят партньор. Замислете се за абсолютно всички тези неща. И колкото и да са болезнени, неприятни някои от тези въпроси, е много по-хубаво да сме искрени със себе си, а не просто да подмитаме това под килима, защото това, което е подметено под килима, то продължава да се стои там. Малко по-голяма и дълбока осъзнатост над моите действия, на това, което аз правя. И мили хора, бездействието пак е действие. Извинявам се. Бездействието пак е решение, исках да кажа. Бездействието пак е решение, което взимаме. Т.е. какви решения ние взимаме. Ако бездействаме по конкретни теми, казуси, това пак е решение, което го взимаме. И може би това всъщност е нещо, което трябва да се промени. Прекалено много бездействаме и е нужно ние да се задействаме. Това са 5 точки, които се опитах да ги разгърна максимално кратко, точно и ясно, защото не искам това видео да става прекалено дълго, но това са някои от нещата, които ни карат да зацикляме. Помислете си какво може да направите по тези точки, разпишете си ги. Дори може това нещо да го направите няколко дни. Дори това видео вие може да го разгърнете и да работите по тези неща няколко дни. И това, ако го направите, ще е уникално. Защото, пак казвам, аз с моите видеа винаги преканвам. Не го гледайте просто. Не го гледайте просто. Или когато четете нещо, опитайте се, не го четете просто. Приложете ги тези неща.
само на гледане, само от гледане и само от четене нищо няма да се промени. И аз самата съм прекарала дълго време в това състояние. Само гледам, само чета, само се обучавам, само поемам информация и нищо не променям. Ако това видео сега в момента, което сте го изгледали вече 15 минути, не знам колко ще продължи, и го затворите и нищо няма, и нищо, абсолютно нищо не промените, нищо не направите, съжалявам, че ще ви разочаровам с тази новина. Не знам дали ще ви разочаровам, нищо няма да се промени във вашия живот. Абсолютно нищо. Но ако вземете една точка и направите едно нещо, и дори това нещо, ако е дори да се наспите, вие вече вървите и сте направили първата крачка за вашето развитие и за вашето състояние, че сте зациклили. Може да споделите в коментар в каква сфера се чувствате зациклили, защо се чувствате зациклили и от това цялото видео какво си взехте и какво решихте вие да направите в следващите няколко дни, да имплементирате или да разчоплите, може би нещо, което вие правите и не осъзнавате, че го правите и искате вече да го пуснете. Приключвам до тук с това видео. Мисля, че беше достатъчно изчерпателно и достатъчно като цяло. Напишете ми в коментар това, което ви споделих преди малко и това, което помолих, да има като обратна връзка от вас. Пожелавам ви лек и спокоен ден. Много ви обичам, изпращам ви позитивна енергия, любов, обич и до скоро виждане.